Видинските общински съветници от групата на ГЕРБ внесоха искане за отпускане на финансова помощ от 10 000 лева от бюджета на общината за пострадалите в Турция и Сирия. Предложението, което правим сега, е за предстоящата сесия, да, и то е във връзка с бедствената ситуация в Турция и Сирия. Сега ние изхождаме от това, че знаем какво е положението в общината и нашите възможности, но независимо от това, трябва и ние с каквото можем да се включим в тия тежки времена за Турция и Сирия. И сме предложили на Общинския съвет да гласуваме една сума от 10 000 лева. Парите ще ли да дойдат от приходите на местната администрация? Ами, вие знаете, че в момента няма и бюджет общината, но тази сума 10 000 лева, мисля, че няма да е проблем от собствени приходи да се намери начин да се задели. Предложението трябва да влезе за обсъждане в комисии още този понеделник, а самото гласуване ще стане на 27 февруари.